Здравейте отново от CarsBG 11. Както знаете, ние имаме богат избор на Hyundai и Kia. Това е нашия бестселър Hyundai Palisade. Основното, което искам да ви запозная, два двигателя са. Единият двигател е дизел, 2200 кубика, 202 коня, и бензиновия, който е 3800 кубика, 295 конски сили. Доста приличен разход имат дизела, въпреки масата си, около 2600-700 кг. Дизела харчи средно около 8 литра на 100 км. Извън градско, при нормални условия и добро шофиране, може да паднете дори под 7. Бензина, въпреки голямия си двигател и мощен двигател, почти 300 коня, може да постигнете среден разход 9-10 литра на 100 км. Това е основното при двата двигателя. Голями масивни SUV-та, които доста комфорт предлагат, доста богат набор от екстри. Тези прекрасни SUV-та, горе-долу средна цена е около 30 000 евро, зависи от екстрите и пакета. Само сега може да ви предложим като допълнителен екстри подарък от нас обслужване пълно на автомобила или регистрация в КАТ. От нас имате на пълната стойност фактура с ДДС. Също лизинг ви предлагаме и може да предоставим и гаранция до 3 години.